Какво означава да се грижиш за себе си? Всъщност тази дума грижа, искаме ли да имаме грижи или не искаме да имаме грижи? Чета всички коментари в Тайните на красотата. Вече сме 3031 души. И ми прави впечатление колко много дами казват: бях забравила за себе си, изгубих себе си, угаждах еди си колко години. Едната дама каза: имам 35 години стаж в грижите за другите, но не и за себе си. И вижте как самата дума грижа означава тежест. Много дами, когато им задам въпроси от типа: как се грижиш ти за себе си, как показваш грижата за себе си, и те казват: окей, примерно вече ходя 2 пъти на йога в седмицата, работя примерно за личностно развитие, гледам семинари за това и това и това. Вижте как всички тези неща са големи неща. За да отидеш на семинар, ти трябва цял ден, нали? Не можеш да го правиш всеки ден, защото все пак имаш деца, трябва да ходиш на работа, примерно. И не става 365 дни в годината да ходиш на семинар. Какво значи това, че не можеш да се грижиш за себе си? Или, примерно, отивам на тренировка 2 пъти в седмицата. Добре, но и това е. В смисъл, трябва да ти половин час, примерно, да отидеш, половин да се върнеш, 1 час да си на тренировка. В смисъл, пак ти трябва 2 часа. Какво означава? Че 2 дена се грижим за себе си, останалите, примерно, 5 в седмицата не се грижим за себе си. И всъщност, вижте колко е криворазбрана представата в нашето съзнание, че грижата изисква време и усилия. Може да заменим думата грижа с как показваме любовта към себе си. И примерно, ето аз в момента съм с маска, даже ми лъщи лицето. И аз изложих маска преди малко, докато отговарям на въпросите в маратона Тайните на красотата. И това е с любов към мен, с грижа към мен. И не ми трябва време, само се намазах и седнах и продължих да си върша задачите и работата. Любов към себе си или грижа е сутрин да си измием зъбите. Грижа е да си легнем вечер в леглото, когато ни се приспи, а не да седим до късно, защото сме забили на телефона или защото прането е важно да го приберем или нещо от този тип, или масата. Реално ние се грижим за себе си и показваме любов към себе си всеки ден в малките неща. Кога ще станем? Дали ще си измием зъбите бързо или ще се насладим в тези 3 минути, докато ги мием? Дали ще си намажем лицето с крем и ще се гледаме в огледалото и ще гледаме как контура ни се повдига, докато го правим? Дали ще си срещам косата с любов или ще давай бързо, защото трябва да ходя? Дали ще си направим закуска? Правенето на закуска или някой, който си правите кафе или чай, пътя, примерно от работа вкъщи до работа с колата или докато се разхождате, това да погледнете луната или в момента, примерно, има много красиви розови облаци от среща. Мисля, всяко едно такова нещо показва любовта към себе си. И това също е грижа, не сме се забравили. Всеки ден се храним, всеки ден пием вода, всеки ден се слагаме да спим. Така че не сме се забравили. Ние се грижим за себе си и показваме любовта към себе си всеки един ден с малките рутинни неща, които правим. Дали ще се облечем топло или ще умрем от студ навън. Дали ще се облечем с нещо, което ни харесва, или ще сложим просто нещо, за да излезем. Всички тези мънички неща, които правим. Сутринта, когато станем, когато се погледнем в огледалото и си кажем: не си много красива. И го мислим и се гледаме в очите, когато го казваме, а не да вършим 1000 неща, докато ядем. Ето това показва любовта към нас. Ето това показва грижата към нас. Реално грижата означава всички тези неща, които сме искали от нашите родители и не сме ги получили от тях. Днес ние сме големи, днес ние сме си вътрешния родител, вътрешния възрастен, вътрешното дете. Ние да си ги дадем на себе си. И въпросът е: какви родители сме ние на себе си? Как ние се грижим за себе си? Как ние показваме любовта си към себе си? И пак казвам, любовта към себе си и грижата към себе си е в тези малките неща. Когато чуем любима песен, да си позволим да я усилим и да пеем с цял глас в колата, докато караме. Когато си мием зъбите, да се насладим да си мием зъбите. Когато се погледнем в отражението си, да кажем нещо мило сами на себе си. Очакваме другите да ни правят комплименти, другите да ни похвалят, а колко често ние се хвалим. Очакваме чуждото одобрение, а колко често ние си даваме одобрение. Колко често ние си казваме: браво, успя.
колко често ние празнуваме нашите малки победи. С прегръдка, с комплимент. Грижата за себе си и това да покажем любовта към себе си са тези малки, прости рутини, които имаме всеки ден. Не с някакви големи, ресурсоемки, трудоемки, да искат пари, време и специално място. Ние показваме любовта към себе си с начина, по който се поглеждаме в огледалото. Дали минаваме транзит и не искаме да се видим, или заставаме и си казваме: не си прекрасна. Или не ще бъде вълшебен ден. Или нещо друго. Но това е грижата за себе си. Това е любовта към себе си. Как ще си направим храна? Каква храна ще си направим? Защото тя взима нашата енергия, когато ние я правим. Дали я правим бързо на тъгъдък или с любов и желание, защото тази храна ще нахрани клетките ни. Тази храна ни прави такива, каквито сме. Определя нашите хормони, определя нашето емоционално състояние, определя нашето дълголетие, определя дали тялото ни ще е здраво. Ние я правим с любов за себе си. Така че обичайте себе си и обърнете внимание на тези малки неща, които всеки ден правите в ежедневието си с истинска любов към себе си. Чао за сега от мен!